Здравейте, приятели! В продължение на предишната тема за неопреновите костюми искам да си поговорим малко за цветовете, по-точно за окраските на неопрените. Много често има въпроси кой камуфлаж е подходящ, кой е най-добрия, има ли въобще смисъл от камуфлаж, едноцветния не е ли по-добър. Според мен еднозначен отговор няма. Даже по мое наблюдение няма особено значение дали има камуфлаж неопрена или е едноцветен. Идеята на камуфлирането, на това да бъде добавен някакъв цвят, е да се разбие обема. Тоест, ако рибата успява да ви забележи, да не може да различи, че сте едно цяло, най-грубо казано. С добавянето на някакъв цвят по самия костюм, самия обем се разчупва на отделни по-малки части, което да не плаши толкова много рибата, хайде така да го кажем, да я направи по-спокойна с идеята да се приближи повече към нас. Тук съм сложил няколко варианта на разцветки и камуфлажи. Както виждате, съществуват доста варианти. Естествено, с това не се изчерпва всичко. На пазара има безкрайно много варианти. Червен, зелен, камуфлаж с такъв много хубав принт, той, който е бил снимка и е принтиран върху самия плат, върху хеланката на костюма и така е използван за изработването. Прави го доста реалистичен с идеята, че обличайки го този костюм, тотално ще се слеете с околната среда. Може би е така, но има други фактори, които са много по-важни от това, повярвайте ми. Пак има някакъв друг камуфлаж, бяло-черен. Според мен този вариант, ако идеята е да разчупим обема, този вариант е най-добрия. Да сложим бяло по черното, така най-хубаво се разчупва обема и прави тялото да изглежда по-малко. И разбира се, стандартния вариант на неопрен, черен цвят. Както ви казах, за мен няма особено значение, да не кажа никакво, дали ще бъдете с камуфлиран костюм или ще бъдете с черен или едноцветен, какъвто и да е цвета. Всъщност за мен не играе това роля, повече играе роля поведението под водата, начина по който се движим, начина по който сме скрити, какво правим под водата е доста по-важно от това с какво сме облечени. И също така, според мен като вас за начинаещи е много по-добре да обърнете внимание на неопрен, който отвънка има хеланка, отвътре е с вендуза, отвътре е гума, която полепва директно на кожата. Няма смисъл да задълбавате в варианти на разцветки, в варианти на камуфлажи. Научете се да риболувате с такъв тип неопрени, може после да експериментирате с каквото искате, да натрупате собствен опит. Всичко това, което казвам, е от опита, който имам в морето. И това са моите виждания. Някой друг може да има други впечатления, да е на друго мнение, но моето виждане, ако мога така да резюмирам накрая, е, че няма особено значение какъв е цвета на неопрена ви или пък дали е камуфлаж и какъв точно тип камуфлаж. Така че по-скоро избирайте да е здрав, да може да понася първоначалната ви неопитност на обличането, т.е. при обличане да е по-здрав и събличане, докато свикнете да го правите това нещо, докато ви стане рутина и след това да преминете вече на изцяло гол неопрен, който според мен е най-удобния, най-топлия. Естествено, живота му е по-кратък, но за сметка на това комфорта, който ще изпитваме няколко сезона, е несравним с другите костюми. Така че дерзайте!
напред.